езиковата гимназия пред децата от СДГ Славейче. Малчуганите се запознаха днес с древното японско изкуство оригами и с помощта на приятелите си от гимназията се научиха да правят фигурки от хартия. Открития урок е част от проекта "Успех на учебното заведение" за стимулиране на учениците за участие в различните извънкласни форми. Много по-интересно и увлекателно е ученици да преподават на деца, защото възрастовата разлика е по-малка, а педагогически ефект е по-голям. Това доказаха днес ученици от езикова гимназия Йоан Егезер, които гостуваха на приятелите си от СДГ Славейче. Младите хора от клуб Оригами към езиковата гимназия, заедно с преподавателите Веселина Младенова и Диана Гергова, изнесоха открит урок пред децата и ги запознаха с древното японско изкуство. Учениците показаха как се правят различни фигурки от хартия само чрез прегъване без използването на ножица или пило. Направата на оригами стимулира въображението и сречността, както и търпението и постоянството, и може да бъде забавна игра за подрастващите. Изработването на жерев, който е смятан за свещената птица в Япония, е най-популярното оригами. Учениците от едноименния клуб в езиковата гимназия са част от проекта "Успех", който и учебното заведение изпълнява. Проектът е насочен към развитието на извънкласните дейности и стимулира учениците за активно участие в различни клубове – спортни, природо-математически и хуманитарни науки, граждански компетенции, създаване на умения за самостоятелно учене, чужди езици, културни дейности и информационни технологии. Общо клубовете в езиковата гимназия са 25, а подобни инициативи като днешният открит урок ще продължат и за в бъдеще. И тази година ВиК Враца продължи традицията да поставя украса на площад Софроний Врачански и да допринася за празничното настроение на жителите и гостите на града в навечерието на коледните и новогодишни празници.